Добър вечер! Започваме с тази пролетна снимка на първия щъркел у нас, който беше заснет в Лудогорието от наш зрител. Въпреки това обаче, утре ще е хладно с валежи. През следващото денонощие времето над страната ще бъде предимно облачно, с слаби превалявания в планините и в предбалкана от сняг, а в Софийската област и в Дунавската равнина от дъжд и сняг. Вятърът през деня ще бъде слаб предимно от изток. Температурите сутринта ще бъдат от -3 до +2 градуса, а максималните стойности през деня ще достигат от 4-5 градуса в София до 8-9 в района на Пловдив. В планините ще бъде облачно и мъгливо с превалявания от сняг. Вятърът по билата ще бъде от северозапад и ще се усилва. Максималните температури в планинските ни курорти ще бъдат от -3 до +5 градуса. В петък ще се задържи студено. Все още на места ще има превалявания от дъжд и сняг. В събота на първа пролет над западната половина от страната през целия ден ще преобладава слънчево време. Над източната сутринта за кратко ще бъде облачно, но след обед и там времето ще бъде ясно и приятно. Дневните температури ще се повишат до пролетни стойности и ще бъдат от 8 до 13-14 градуса. В неделя ще има разкъсана облачност, но вероятността за валежи е малка. Максималните стойности ще бъдат с още 2-3 градуса по-високи. В понеделник от изток ще проникне малко по-хладен въздух. Ще преобладава облачно време, а на места слабо ще превали. Във вторник отново ще се затопли. Такова време ни очаква броени дни преди пролетта. Ако искате да намерите дългосрочна прогноза за вашия град, направете го на Синоптик.bg. Понова следва шоуто "И аз го мога". Хубава вечер!